Ела на галактически приключения с новите ти най-добри приятели. Следва Елият от Земята. Търсим климатични шампиони на Cartoon Network от целия свят. Ела на cartoonnetwork.bg. Превърни се в климатичен шампион на Cartoon Network днес и направи света по-добър. Следва рекламна пауза. Всеки път, който изминаваме, е за хората, които обичаме. Излез и се забавлявай с скутери Ферари от Shell. Зарадвай тези, които са най-важни. Shell. Go well! Край на рекламната пауза. Фини Джейк, имате 20 минути да намерите президента. Трябва да направят 20-минутна презентация. Време е да се напомпате. И едно. И две. Хайде, справяте се страхотно. Правете като Гъмбъл, само че без потните мишници. Ха-ха! Ще успеете. Хайде, хайде. Щом го вярваш, ще успееш, ще се справиш. О, да! Знаех си, че можеш. Вижте какъв резултат. Ела на галактически приключения с новите ти най-добри приятели. Следва Елият от Земята. Искаш ли да отидеш на приключение в космоса с Скуби-Ду? Да! Искаш ли да опознаеш вълшебни светове с Том и Джери? Да! Правилно! А защо не и да отидеш с мечките на пътешествие до? Добре, тогава гледай Cartoon Network Кино. Cartoon Network Кино. Начало в понеделник от 7:55 по Cartoon Network. Рекламна пауза. Край на рекламната пауза. Една съвсем нормална забавачница, пълна драма-рама, следва. Не са ти нужни суперсили, за да защитаваш нашата планета от всичко, което я унищожава. Всяка малка стъпка прави света по-добър. Ти можеш да помогнеш, като се превърнеш в климатичен шампион на Cartoon Network. Заедно ще се впуснем в ежедневни предизвикателства, ще печелим виртуални награди, очакват ни още много интересни неща. Търсим климатични шампиони от целия свят. Ела на cartoonnetwork.bg. Превърни се в климатичен шампион на Cartoon Network днес и направи света по-добър. Връщаме се след кратка пауза.